Здравейте всички, аз съм Здравейте всички, аз съм BG Monster и днес ще играем на Food Draft 2017. Ще си играем сигурно само една-две и няма много да играме. Просто и така... Да. Да. Да, така... Не, бе. Ако тези фалшиви макарони се появят, ще отворят вратата за всяка студентка. Няма да допусна това да се случи. Веднага ще унищожа фалшификата. Роналдо! What the fucking is this shit? Знаете ли, че макароните ни са огнеустойчиви, а вашите огнеустойчиви са? Не го прави! Преди да изгоря тези ментета, кажете ми само едно нещо. Защо името на всичко свято Маро Гаспа. фалшиви макарони? Защото се наложи! Лъжло, ще изгоря ментето. Няма добра причина да ги купирате. Дядко, той е добрата причина. Беше ни купил истински макарони. Искаше му се да обядваме облечени с тях. Но ние не оценяваме подаръците му и те бяха съсипани. Само правихме нещата, разбираш ли? Айлин много се стара да ни помогне. Съжалявам, че взехме етикетите и изкопирахме масалоните, но не можем да се наричаме приятели на дядко, а да го видим. Ето това е причината да ви смятам за най-добрите си приятели. Дядко, аз чух всичко. Испанец, Network. Испанец, Network. Вратовръзка, която е и кърпа. Португалец. Трябва на приятелство. Затова започнах Масалонико. Заради хората. Това е по-хубаво от всеки продукт на компанията. Може ли да си получим масалоните? Истински масалони. Меси. Така. Масалоните са добър избор. Да, материята е много хубава и прометрива. Чакай колко. Погледнете, президентът на Масалонико ни даде прототипа на Прилан. Той върви с тези изведени тънки с 4 крачула. Нормално е да завиждате. Снима ли? Да, снима. Неймар. Дядко, приятели сме, но моля те, не ни купувай Прилани. Никога не би посланил. Сместе толкова. Как го направи? Няма ли Соларис? Ах, как смеят да не ми слагат Соларис. Ще дам аз. Като ми слагат Соларис, поне да ми слага някой добър, бе. Пак аз искам Соларис, кога да го правя? И испаньорка. Шоколадчика. Барел бразилец. Бразилец. Така, по-добре. На. Искам него да ми се падне. Готино. Четирес. Чакай да смена вратаря. Ох. 40.
Това го разбрах. Така. Стикерите под етикетите и можеш да спечелиш от 2200 гарантирани. Я не го от Аля Мадрид. BG. Размиете. Това беше рекламната пауза. Така. Така 46. Сейф. Kada го кръст. Така. Око. Сейфнах. Финиш. Оу. Защо кой ще играме? О, не. Защо? Кесен. Кара. Загубих 2-1. След това ще го отворя. Те ще ги махна. Те ще ги видя. После нещо там ще направя. И... Кой да ми се паде? Искам вратар! Проклето. Няма матч в ихт. Око. Рестарт. Окей. I just got ambushed by another player. Уф. They even have less soldiers than me. Това So I'm видео just много bringing ме my cavalry in дразни. because I totally outnumber them. Wait a second. Аз съм неговият създател. Силата за победим каменната армия се крие в зелената нинджа. Трябва да отидем до храма на светлината. Предлагам моят сокол да огледа на Барселона. Чучу мачо. Halo, Германиец. Бразалец. Това няма да... Спанец ли? Нема. Да. Не. Есть такая размера. Добре, че сме нинджи и знаем как да се крием. Кой иска да се крие, когато може да се бие? Вече започна да ни умрат. Атака. Искам да се справя срещу тях. Атака. Всички знаем, че те са неуязвими. Би било неразумно да влизаме в битка, която е обречена. Не. Трябва да открием храма на светлината. Според свитъците, на острова се намира скрит храм. Ако го откриете, той ще даде на нинджите чисти елементни сили, които да сложат край на неразрушимата армия. Казваш, че все пак ще се бием. Вече съм много отговорен. Да. За теб, синко, свитъците пише, че когато зелената нинджа открие инструмент на мира, той ще го използва и ще овладее силата на върховния майстор по спинджицу. Върховният майстор по спинджицу? Това означава, че ще можеш да събудиш силата на златния дракон. Драгон Бог стил, практикуван единствено от първия майстор по спинджицу. Завиждате ли? Един момент. Звучи прекалено хубаво за да е истина. Има ловка. Ловката е, че храмът може да е навсякъде из острова. А всичко, което имаме, е това. Медальон прилича на компас. Когато напаснете трите отвора, медальонът ще разкрие местоположението на храма. Откъде го знаеш? През свободното си време прочетох много книги. Приключенските истории ми бяха любимите. Тогава какво чакаме още? Ти не е Лойд. О, сериозно ли? До кога ще правите? О, на. С баща си финал
Неймар. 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 Как сега го направи? Некой бразилец да ми се пане. Некой бразилец. Не забрави. Кармадон не знае, че сме тук много. Много е важно сега да не се набиват много. Айде така. Разбира се, сенсей, спокойно. Кога сме се отклонявали от някой план, а? Нили! Бъдете по-тихи. Искате да ни чуят ли? Браво! Не си 84. Ще рискувам. Рискът е голям. Не. Арсенал. Кога са той генерал консул? Бедната. Копали са още по-надълбоко и са Ах, се така. натъкнали на тъмна материя. Невероятно. Най-мощната тъмна материя. Той казва още, че са загубили много войни долу в паста на вечните срити и са успели да донесат единствено това. Тогава му кажи, че лично аз ще го хвърля в паста, защото ми трябват още 1000 находки, подобни на тази, за да направя върховното си оръжие. Видно ли го? Аз ще се погрижа за това. Те ти уважават. Добре, добре. Не усещам промяна. Ех. Да размахам по-сумно грубо. Или да ударя по масата с ръка. Или да завърна нечаво създание. Не мога да ги Неймар. Не. тяхното присъствие. Не. Тия ме направиха на нищо, бе. Ако те са тук, ще ги открием. Аз съм мастер. Аре бе, така. Къв си ти, бе? Не откривам нищо. Момент. Преотиграва на светлината. Не, но виж. Соколът ти мисля, че е бил лучен и никога няма да полети отново. Не, ако го взема и за Аз съм Беги Монстър и това беше всичко от клипа.